Здравейте, приятели! Днес ще направим един разклад на тема как висшите сили ще накажат вашите врагове. И съответно такива хора, които после пишат, че не искали заради тях никого да наказват и прочие, няма нужда да пишат и да гледат тези ритуали, защото по принцип дали вие искате или не искате да накажат някого, той ще бъде наказан след като е нарушил закона. В момента, в който някой започне да нарушава закона на равновесието и започне да нарушава божествените закони, следват наказания. Тези наказания идват, за да може човека да се поправи. И това се отнася и за вас. Ако вие нарушавате законите, вие също ще бъдете наказани. Така че тук този разклад, примерно хрониката как ще бъде наказан някой, това не зависи от вас, защото ние нищо не правим в този разклад. Ние получаваме просто информация за това нещо. И съответно, това, че вие сте гледали някакъв такъв разклад, не значи, че вие сте предизвикали наказанието. Има си висши сили за тази работа, а вие сте независим специалист. От вас нищо не зависи, така да се каже. Така или иначе всичко се гледа и без значение дали човек иска възмездие или не иска възмездие, все тая. Наказание винаги има. Разберете го това нещо. А тези, които пък държат да вземат вината на другия човек и да отработят всичко сами, тяхна воля, никой не ги спира. Но благодарение на такива хора, които доброволно взимат вината на други хора, има толкова безчинстващи и такива, които примерно не си учат уроците. Задължително, ако вие взимате вината на някой друг и му прощавате, то този другия ще стане още по-лош към вас, защото вие му пречите да се развива, пречите му да си учи уроците. Така че е напълно безсмислено да се изживявате като спасители. Другото, което е прошка дава само Бог, и дори ако видите в молитвите, примерно ако обърнете внимание в молитвите за опрощение, там се казва прощавам в името на Исус, а не прощавам. Кой си ти, че да прощаваш? Прощава само Бог. Прощавам в името на Бога, прощавам в името на Исус и прочее. Тоест, нали, човек се освобождава от негативната енергия вътре в себе си и придава делото на висшите сили. Но самички нямате право да изземвате функциите на Бога. И така, започваме. Първия враг. Кой е вашия първи враг? Това тук са по принцип конкуренти по работа. Това са хора, които работят в същата сфера като вашата и съответно смятат, че висшите сили или Вселената е дала на вас повече, отколкото ви се полага. И това са хора, които смятат, че са по-добри от вас, изключително много ви завиждат и поради тази причина съответно се опитват да правят гадости зад гърба ви. Това са клевети, това е разпространяване на лъжливи слухове, това са разпространяване на фалшива реклама, нали, смисъл говорене пред други хора, лично говорене, клеветене, сплетничество и прочее. И съответно тези хора
както се вижда, нали, се опитват да се издигнат, потъпквайки вас, но това не им се получава. И съответно висшите сили как реагират? Висшите сили винаги реагират така. Значи всеки Божи ден на човека му е дадена енергия и с тази енергия той трябва да осъществява себе си, т.е. за да учи своите уроци, да си върши заниманията и да развива своята уникалност, тъй като всеки един човек е уникален и неповторим. И когато той започне да гледа в чуждо канче, когато започне да сравнява себе си с другите, той първо обижда Бога, защото Бог е направил всички съвършени, неповторими и уникални и никой не бива да се сравнява с другите, а трябва да се старае да бъде уникален и неповторим. И второ, жертва своята енергия, която му е дадена да развива себе си, да израства, е жертва за да плюе вас, примерно, да плюе вашето творчество, да ви критикува, да ви обижда, да говори глупости, да клевети. Нали, това е жертва на време. И всичката тази енергия се дава на вас. И съответно такива хора започват да потъват. Как ще ги накажат тези хора? Вижда се, че тези хора ще бъдат лишени от покровителство на влиятелни хора, ще бъдат лишени от последователи, ще бъдат лишени от финанси, от клиенти. И съответно, примерно, когато са клеветили вас, например, че ако вие, например, се занимавате с сфера работа с хора, имате клиенти, пациенти и прочее, нали, тези хора, ако са разпространявали такива сплетни за вас, че хората при вас са потърпевши, че има недоволни, едва ли не, че добре, че са били те, да оправят тези хора и прочее. Нали, сега такива клиенти, каквито разказват, че са недоволни от вас, такива ще ходят при тях и те ще ги разнасят в обществото. И поради тази причина тези хора ще останат само с разбити илюзии и постепенно ще останат без средства и даже ще бъдат подложени на загуби, на обири, на отнемане на имущество, ще ги нападнат други конкуренти и ще получат същото, каквото са се опитвали да направят на вас. И съответно ще видите, че тези хора постепенно ще затихнат, ще замлъкнат и ще изчезнат, защото няма да имат време да се занимават с вас. Нали, както казва българската поговорка, която аз обичам, вола рие, на гърба му пада. Така че, скъпи, не се притеснявайте за тези хубосници. Те ще си го получат. И обърнете внимание отново на кристалите, които използваме за усилване на енергията и на потоците. Тези кристали са естествени и са ни от Zen Life BG подарък, за да можем да ги използваме в нашите ритуали. И това е New Age Shop на Георги Каралов и съответно който иска да получи такива прекрасни истински кристали. Нали, в самия магазин има всякакви разновидности на кристали, обработени и необработени. Може да си закупи оттам. Благодарим на Zen Life за спонсорството и за това, че благодарение на този спонсор ние и в школата можем да представяме истински кристали и на ритуалите. Благодарим изключително много. И така, вторият враг какъв е? Така, тези хора, които ви излизат тук, вие сте ги считали за приятели. Тук са примерно майка и дъщеря, или баща и син, или две сестри. Нали, в смисъл, че между вашите врагове има такава родствена връзка
и съответно вие тези хора сте ги считали за приятели, доверявали сте им се, били сте заедно, смятали сте ги за родни, за близки хора, правили сте страшно много неща за тях и в същото време тези хора са ви мачкали, използвали са вашето доверие, за да ви мачкат, да ви удрят по самочувствието, зад гърба ви са ви злепоставили пред други хора. В същото време, ако забележите, като сте започнали да движите с тези хора, при вас е започнала да страда вашата красота, самочувствие, личния живот е започнал да ви страда и това се е случвало, защото вие прекалено много сте се сближили с тези хора, а те през това време, докато вие сте си мислили, че сте приятели, те са ви завиждали и са ви правили различни мизерии зад гърба. Тук има дори и магично вмешателство. Тоест, откакто вие сте се събрали с тези хора като приятели, при вас се случват такива неща. Започнали са проблеми с теглото. Някой качил килограми, други отслабнал, в смисъл влошаване на красотата. При някой може да е имало акне, питна на лицето. Също така появява се нов човек във вашия живот. Вие разказвате за този човек, както всичко окей, този човек рязко изчезва от живота ви и тези така наречени приятели все са ви чакали да ви казват: разкажи какво става с теб, какво става с новата любов, какво става там, брей, как така, всеки път едно и също при теб, аз и знаех, че така ще стане, ти не си ли забелязала, че при теб има едни и същи сценарии. Това е защото тези хора са правили крадници. В същото време, може да разпознаете тези хора, като например: знаеш ли, видях еди кой си там, се разхождаше, случайно го видях и питаше какво прави твоята приятелка, една от качалница. И аз казах: защо правиш ти така, защо говориш така, това е много добро момиче, той нещо не е уред, тая много е смахната и че няма и прочие. И ви носят такива слухови, как хората говорят за вас и те, разбираш ли, ви защитават, а в същото време сега вие сте в процес, в който сте си отворили очите, доколкото се вижда в тази ситуация, сте си отворили очите и разбирате как тези хора са ви говорили зад гърба и са обяснявали каква сте или какъв сте, че сте смотани, тъпи, може да са ви наричали като човек лесен за манипулация, като подигравка, как слушкате, как изпълнявате хорските желания. Едва ли не тези хора са се отнасяли към вас като подчинение. И тази ситуация във вашия живот при някои хора се е повтаряла, в смисъл, че това не е първия път. При някой тук има повторение от 2 до 3 пъти такава ситуация. В смисъл, имали сте, дружали сте с някакви такива персони, които са роднини, разочаровали сте се, намерили сте следващите, в тях сте се разочаровали, после следващите. Това е защото ви учат. Това е защото не си учите грешките. Тук урока в тази ситуация да се научите да обичате и да уважавате себе си, да не давате на другите да ви мачкат, да нямате угодническо поведение и да не заслужвате ничия любов. Разбирате ли, по-важни от вас няма на този свят. Вие сте най-важната персона. И съответно, тук повечето хора, които гледат този разклад, вече са се усетили какво представляват тези хора и вече са се отдалечили от тях. И съответно, се вижда как след като вие сте се дръпнали и сте видяли истинското лице, тези хора са започнали такава открита война срещу вас. С говорене на глупости, обиждане и прочие. Така, как ще ги накажат? Вижда се, че тези хора по принцип имат голямо самочувствие за себе си, летят високо в небесата, целят се на високо, но в същото време тук ще преживеят големи разочарования. Ще паднат от високо, т.е. ще се разбият някакви техни планове, които са имали. При тях ще започнат трудности и двете ще бъдат наказани с липса на приятели.
Показва се, че те пред хората като цяло се правят, че нищо не се случва с тях, в смисъл, че имат фалшив имидж. А всъщност отвътре всичко гние и се вижда, че по принцип тези хора, вижте сили, са им давали страшно много възможности да се поправят, но те не са се поправили и продължават да се занимават с гадости. Тук се вижда, че се занимават дори с магични въздействия спрямо вас и вашето семейство и вашите близки и съответно сега лекичка по лекичка започват проблеми. И се вижда, че между тези две персони, които преди са се разбирали доста добре, сега в момента започват да се ядат една друга. В същото време започват проблеми, като се оттеглят различни хора от тях и те постепенно ще станат самички. В любовен аспект ще им дадат възможност да си помислят, че имат голям късмет, а после рязко ще бъдат ще бъдат оставени сами, т.е. ще има за магиите, които са ви правили, тук със сигурност става въпрос, че са правили магии тези хора и то разделят се на два случая. Едните са харчили, първи вариант на тези случаи са харчили пари, като ходят при такива специалисти, които да правят поръчки, а втори вариант са такива, където самички си ги въртат нещата, само че и в двата случая ще има наказание тук и ще има разрушаване на здравето, разрушаване на финансите, разрушаване на личен живот. И съответно се получава така, че нещата при тях лягат на съдбоносно ниво и може да ви се струва изначално, че не ги наказват или че много бавно се случват нещата, или както те демонстрират, че всичко е наред, то няма да е наред, защото абсолютно всичко се случва много бавно, но необратимо, така че да не могат да избегнат нещата и всичко е записано, като им се пренаписва книгата на съдбата на тези персони. Има пренаписване на книгата на съдбата и съответно те са можели да имат щастливо бъдеще, но самички са си профукали шанса да бъдат щастливи и съответно по-младата, тук едната е по-голяма, другата е по-малка, почваме с по-голямата. По-голямата има разруха в здравето, най-вече има проблеми в втора чакра, т.е. са женски болести. Също така се вижда, че има проблеми в главата, които в последствие ще ги открива и това ще създава доста проблеми. След това се вижда, че в финансов план започват загуби и занижаване на стандарта на живот. В личен план се вижда, че това е човек, който търси спонсори, т.е. си търси човек, партньор, който да го подкрепи, да го издържа и в същия момент се вижда, че към този партньор, тази жена или този човек прилага магични въздействия, за да може да го манипулира, да го използва и да ползва неговите блага. Но в един момент тук ще се появи друга такава персона като тази личност и ще отнеме партньора. И в последствие тази личност няма да може да си намери друг партньор и ще остане самичка. Между двете ще има сблъсъци и контакти, като двете от ден на ден си разрушават отношенията, в един момент ще се разделят и няма да искат да се погледнат. Сега в момента са в такъв процес, че са принудени да бъдат заедно заради жилищни и финансови въпроси. По-младата персона, тя е имала доста блестящо бъдеще, но самата тя е тръгнала да потъва надолу. При нея има обостряне на вредни навици. В същото време се вижда, че при нея също има разрушаване на втора чакра и сърдечна чакра, което означава, че тя е предразположена към болести на сърцето и съответно тези болести, когато се проявят, може да, ако тя не се вземе в ръце, не се оправи, може да дойдат до фатален край. Също така на съответната персона финансово и се затварят пътищата
и в личен план също и се затварят пътищата. И това е защото когато човек прави мизерии на друг човек, така го наказват. Нали? Тоест всичко това, с което те ще го накажат, така протича обрат, като това са го правили на вас и са го желали на вас. Така, благодарим на висшите сили. И съответно тук се получава една такава самота, че дори и да имат деца, ще си ги гледат самички тези хора. Ако успеят да родят някакви деца, да се появи някакво поколение, нали, ще се получи така, че ще им се налага сами да гледат каквото са правили на вас, всичко им се връща на тях. Така. Трети вариант. Тук става въпрос, между другото, на роднини, които на вътрешни магични войни, където роднини са ви правили мизерии и съответно се вижда, че вие през това време сте взели мерки, повечето от вас вече се чистят и тук духовете на рода са застанали зад вас и започва вече при възпитание на тези хора. Тоест, виждате ли, тези хора, които са вредили вътре във вашия дом, започват да се виждат в лицата. И съответно тече такава обратка, в която тези хора започват да им се изсипва негатива в тях, като този негатив се капсулова, за да не се разпростира върху невинните. И тук самите духове на рода започват да въздействат върху тези хора, за да наказват. И тук става въпрос за свикърва, тъща, войни, старинки, нали, хора, които са в рода, братя, сестри, когато правят един на друг. И това е много глупаво, защото когато правиш на човек, който ти е роднина, дори майки на деца правят или деца на родители правят негативни въздействия с някаква корисна цел. Когато се получава такова нещо, това е все едно да правиш на себе си. Нали, много е глупаво. И съответно сега в момента тези хора ще ги видите как започват да им се случват различни превъзпитателни неща. Нали, те са ви правили от завист, в смисъл върху красотата са ви въздействали, върху, нали, тук имущество, за имущество, настройвали са други хора против вас, искали са да вземат това, което на вас ви се полага, искали са да командват вместо вас, избутвали са ви от мястото ви, вие сте страдали заради тези хора, защото сте били подложени на лошо отношение, отнемане на наследство, отнемане на финанси и сте били като отхвърлени заради тях. Съответно са ви правили също така на самота, за безпаричие, нали, просто е така от завист, за да сте зле, нали, това е правено върху вас. Сега това се връща, като ще видите, че тези хора постепенно започват да погрозняват, да се състаряват, различни болести им се стоварват на главите. Това става, нали, за изчистване на родовата книга. Тук, където решат, може и да ги прибират, защото не може роднини да воюват срещу вас. И тук има някои роднини, които са ви създавали доста големи проблеми и не са ви оставили на мира. И съответно тези, които откажат, нали, сега тук вижте сили и заедно с регината и духовете на рода са започнали да ги придърпват и да ги превъзпитават. И съответно тези, които откажат да се поправят и да се причистят, ще бъдат прибрани. Тоест при някой ще има и смъртоносни случаи. Но това си го избират те и, нали, тук нали, тези, които са подложени на смъртоносни случаи, нали, това са мъж и жена, които са възрастни. Това може да ви се явява тъщ, свекър, свикърва или човек, който ви се явява като леля, нали, в смисъл роднина, но това е по-възрастен човек, които, нали, са така доста по-упорити в своето безчинстване и, нали, те са по-предразположени да отидат на заколение. И после
нали, като се разчисти рода, целият ви род ще се вдигне на ново ниво и ще забележите как във вашия род започват подобряване на взаимоотношенията, зачихват дразгите, скандалите и започват добре да се развиват нещата. Нали? Тук може да става въпроси за снаха, която е настроила вашите, нали, или зет, които са настроили вашите деца срещу вас. И нали, това всичко ще отшуми. И пак се казва, нали, че тук от вашите роднини, който не се успокои, ще го прибират. Нали, това е право на избор, която се дава на всяка душа и това се случва чрез сънища, чрез наставниците на човека и на интуитивно ниво се получава това нещо. Така, следващия враг, кой е? Това е човек, който като цяло е разрушил вашето семейство. Да, разрушил е целият ви живот, влязал е разрушил целият ви живот и съответно вие сте били като мъртви заради този човек. Съответно, все едно, нали, толкова тежко сте преживяли кризата, която този човек и разрухата ви е причинил, че за малко да умрете. И съответно сте били като в небрано лозе и след това постепенно сте започнали да се възстановявате. И тук става въпрос за човек, който е разрушил вашето семейство. Нали, става въпрос за съперник или за съперница и съответно се вижда, че този човек в момента при него започват трудности, започват разочарования. Първоначално, ако нали, този човек в момента се намира с вашия партньор, няма да останат още дълго време заедно, защото ще се разделят. Този човек му предстои да остане сам. В същото време се вижда, че тук се вземат с него самите висши сили, защото не за първи път този човек прави такива неща. И съответно се вижда, че ще бъде наказан с самота, с безпаричие и ще го ударят и по здравето. И съответно в живота си ще среща подобни такива индивиди. Нали, тук вие сте провели битка и се вижда, че тази битка вие ще я спечелите, ще излезете като победител, а тази персона ще бъде като захвърлена от другите. Тоест ще страда, така ще накажат, че от нея ще се разнася нещо като смрад и няма да може нито работа да си намери, няма да има нито приятели, хората ще бягат, ще отнасят лошо с нея, дори в магазина да отиде, там касиерки, хора, всички ще се отнасят лошо с нея. И ще я нагробяват, ще я избутват, няма да я правят път, ще отнемат предимството и нали, този човек ще остане самичък, като от него ще се отвърнат дори близките му хора и ще завърши дните си доста зле, защото ще бъде самотен и няма да има кой една чаша вода да му подаде. Нали, тук наказанието е изгой, нали, така се нарича изгойство и скитничество. И съответно нали, тази персона няма да може да си намира други жертви от противоположния пол или ако намира, те ще използват нея и ще захвърлят като салфетка, нали, като употребявана салфетка. И се вижда, че тази персона, нали, която видяхме, използва магични средства, за да може да владее своите жертви и нали, лишавате от тази способност, тя няма да може да омагьосва повече никого. Така, следващ враг. Тук става въпрос за човек, с който сте имали любовна връзка и ви е предал. Като нали, ви е забъркал, дал ви е много надежди. Това е човек, който в началото се е държал много добре, в смисъл, че е направил доста голямо ухажване, вдигнал ви е в небесата и след това ви е срутил в земята. Тук има любовен триъгълник. Това е човек, който
или ви е въвлякал, нали, който е бил семейен, или в последствие се е хванал още някой, нали, това е човек предател и съответно човек, който се е подиграл доста жестоко за вас, това е човек, който не го прави това нещо за първи път, вие не сте първата му жертва и той има доста пригрижения към противоположния пол. Нали, това е човек, който обича да се забавлява, обича вниманието на противоположния пол, при него тръпката, нали, той е влюбен в тръпката, в страстта и тя трае известно време, в смисъл, че намира, нали, човек се влюбва, не може да си каже, че не е бил влюбен във вас, влюбва се първоначално, но много бързо му минава самата страст и докато вие сте се били запалили, тъй като вие излизате като по-чиста душа, като по-доверчив човек, вие сте се доверили, повярвали сте на всичко това и съответно ви е дошло като шок, когато този човек рязко е станал безразличен, започнал да ви обяснява как не ви иска или как от единия ден за другия отишъл при друг човек. Тук също се показва, нали, човек, с който може да сте били семейство, рязко е отишъл при друг човек и рязко ви е предал. И по същия начин този човек си е профукал щастието, тъй като вие сте му били изпратени като подарък. И вижте си ли как процедират, без значение дали за мъж или жена става въпрос. Всеки един човек има в живота си написан човек, с който да бъде щастлив. И съответно всеки един човек още от своята младост се моли за любов. Нали? Така сме създадени, че да имаме любов, да обичаме, да се обгрижваме, да имаме партньор, всеки се стреми да си намери партньор и прочие. Но тук вижте си ли, са му сбъднали мечтата на този човек и са му казали, заповядай, нали, това е твоята жрица, нали, това е твоето щастие, това е твой шанс за щастие, това е твоята щастлива съдба, с която, нали, това е твой човек по съдба, с който можеш да бъдеш щастлив. Този човек това го е отхвърлил и го е отхвърлил под влияние на други хора. В смисъл, че нали, тук може човек да е бил семейен и да е избрал семейството си. Тук може човек, нали, третото лице, може да са негови приятели, родители, нали, трети лица, които да са се набъркали, които да са повлияли на това решение. Този човек се обърнал рязко против вас и започнал да не ви цени, да ви отхвърля, да ви мачка, да ви обижда и прочее, т.е. отрекал се от съдбата си. И третия вариант, това е човек, който по принцип си е бухем и обича да си плёка с пръсти и си подскача от партньор на партньор, докато, нали, му трае тръпката, после като му мине, захвърля хората с лека ръка и отива при следващия. И, нали, в трети варианта вие сте потърпевш, нали, които виждаме и съответно вие сте били шанс за щастие на този човек, но той не ви оценил. И когато вие ще си ли дадат такъв подарък, който не се дава всеки ден на човека, а той го захвърли, те казват, ние ти дадохме всичко, ние ти дадохме любов, ние ти дадохме човек, който да те обича, с който да си щастлив, а ти какво направи? Ти се подигра с него, ти се подиграй с нас, защото ни плю в лицата за подарък, който получи, сега ще бъдеш наказан. Как ще го накажат? Ще му отнемат любовта, този човек повече няма да има любов в живота си. Тук това ляга на съдбоносно ниво, което означава докато е жив. Също така ще попада само на предатели, нали, ако се опитва да намира други партньори след вас, ще попада на такива, които само ще го използват, ще го превъзпитават, ще го мачкат и ще го ограбват. Също така ще му правят магии. И съответно тук в някои случаи може да се наблюдава и че този човек по принцип е използвал магия срещу вас, нали, в смисъл е използвал неправомерни средства, като магията не винаги се получава, когато човек отиде и поръча при специалист. Има такива хора, които са много добри манипулатори, имат доста силна енергия, умеят да магиосват другите хора, като ги подчиняват и ги манипулират. Нали, тук става въпрос за такъв човек. И в случая при него ще се случи същото. Ще попада на такива хора, които реално са като него
и той ще ходи като без глава, в смисъл, че ще има разбиване на сърцето, на душата, макар че като цяло този човек не може да обича особено, но при него ще има разрух там, където той е в семейство, семейството ще рухне и той ще бъде подложен на предателство от своята половинка, която пък ще писне да му търпи номерата, които той прави. Там, където е отишъл при трето лице, ако е бил с вас и отишъл при трето лице, с това трето лице ще се разделят много трагично и съответният човек ще остане сам. Също така и там, където има трето лице, което влияе, нали, примерно мама, сестра, приятели и такива, нали, също ще стане така, че този човек, примерно слуша, примерно ако е мамин или сестра му или брат му, нали, в смисъл ако слуша роднини, той има някаква изгода от тези роднини и тази изгода е такава материална. Ще стане така, че там потока от парички ще секне, защото при тях е имало финанси благодарение на вас. Нали, този човек през периода, в който е бил с вас, целият му род е процъфтявал и в момента, в който остава без вас, нали, там секва всичко и няма да има такава финансова изгода, каквато е имал и ви е пожертвал за това нещо. И съответно ще дойде един такъв момент и във всички варианти, които се показват, че този човек ще се опита да дойде обратно при вас и вече вие си преценяте дали да го прибирате. Но не забравяйте, че предателът си е предател и след като ви е предал един път, ще ви предаде втори път. Ако решите да не го прибирате, което е препоръчително да не се прави, защото аз лично, като ме предадат един път, зачерквам тотално, човека за мен не съществува, защото живота е ценен и аз нямам време да си го губя с некачествени хора. И нали, такива хора винаги ни дърпат назад, защото ние сме родени да сме щастливи, а подобни хора ни правят нещастни. И затова за нас е много важно да се стремим нагоре и да се целим в слънцето, защото когато човек се цели в слънцето, дори да не оцели слънцето, нали, най-вероятно ще попадне сред звездите. Затова в живота ни няма място за такива хора. Този, ако не го приберете, ще остане сам, беден, всичко ще се разруши и нали, тук му лягат нещата на съдбоносно ниво и просто когато му се затварят всички пътища. Тоест в партньорството никакво щастие, само предателство, лошо отношение, в финансите ще стане така, че му се затварят финансовите потоци, ще бъде изгонен от работа, ако има бизнес ще фалира. И после всички начинания, които се опитва да прави, ще бъдат неуспешни. Той постепенно може да прояви вредни навици, да се пропие. Някои от тук, доколкото ги виждам, в 90% от тези хора, нали, за които гледаме, имат такива вече навици и те ще се усилят и той, такъв човек, може да свърши до контейнерите на улицата. Нали, в смисъл, че нищо хубаво не го очаква. Така че, ако сте решили да го прибирате, тъй като и здравето ще му се разруши на този човек, на ваше място бих го изпратила да си го гледат там, където е плюкал с пръсти, а не да дойде болен, беден и причукан, едва ли не, изтормозен и аз да му бърша газа. Откъде на къде аз? Да ходи там, където е ходил. Тук даже има вариант на такъв блуден папагал, който се прибира и си тръгва периодически. И има такива хора, които периодически прощават. Това си е техен проблем, но такива хора не се променят. Ако приберете такъв индивид, когато се стабилизира, пак ще духне. Това беше за сега. Бъдете умни, бъдете смели, имайте самочувствие, искайте за себе си най-доброто и не правете компромиси с качеството и в приятелството, и в любовта, и навсякъде. И до нови срещи! Чао, чао!